Най-страшното е преди мача. Мечи си да не мислиш за него, но не може. Добре, че като свирне съдията, всичко друго се забрави и мислиш само за това, което имаш да правиш. Странното е, че в такъв момент виждаш всичко много релефно и бавно, като на забавени кадри. Не разчитай на това, на което всички разчитат. Никога няма да забравя тези думи на Витлече. Аз самият винаги съм разчитал на изненадата. При всички случаи късно е да мислиш, когато топката е от теб. Мисълта трябва да изпреварва играта, да я предугажда, да я насочва и диктува. Затова най-често побеждава съперникът, който е имал по-бърза мисъл. Имаше всички данни за футболист като физическа фигура, съвършена техника. Играеше с двата крака, особено силен беше. Изведнъж Гунди излезе, той е голям лидер, излезе на сцената, направи гол, спечели победата. Възторг в трибуните от публиката, ако е мача в Левски или в националния отбор. Това беше Гунди. Със своето добродушие, със своето влияние, със своите големи качества, като човек и като футболист, той беше лидер. И около него, както казах вече, може да се правят отбори. Големият талант, той чувства играта. Той знае кога. Кога и как трябва да действа. Използва и психологически моменти в матча. Това е за големия талант. Той не е само така просто технически изграден, тактически, но той има и психически усет. Той знае кога, в коя минута да натисне педала и да реши матча. Както Марадона, оня ден, за 2 минути реши матча. Гунди, според мен, беше надминал своето време, защото беше универсален футболист. Независимо в коя част на терена играеше, в коя зона, той се умяваше да действа като Пеле, Кройф по-късно и в сегашните сезонно първенство като Марадона. Той надмина своето време. Особено полезна може да бъде за нас спортната психология. Изследванията на психолога Александър Такев... ...преградата спасява белгийски отбор. В края на първото полувреме противникът натиска и създава изгодни положения. Отличните спасявания на Георги Найденов и неточния мерник на белгийските нападатели опазва българската врата суха. При този резултат двата отбора се отеглят на почивка. През второто полувреме белгийците са по-настъпателни и се опитват да направят обрат. Нашите също имат своите възможности, за да сложат точка на спора. На няколко пъти имаме късмет и противника прави невероятни пропуски. Все пак, в 74-та минута белгийците връщат едно попадение след нещастен автогол на Гаганелов. До края на срещата червените дяволи не спират да търсят изравняване на резултата. Българските футболисти обаче се бранят храбро, а вратарят ни Георги Найденов отчаива техните нападатели. В крайна сметка, воденият от Витлъчи отбор удържа крехкия си аванс. Пълни сили в света, а това ще стане, когато всеки младеж обул футболните обувки, заживее с тази мисъл.